Продължаваме с темата защо отново властта победи. В София и в повечето градове в страната, заедно с моят гост, политолога Христо Панчугов, здравейте. Здравейте. Така, минаха местните избори в цяла България и като цяло резултата показа едно много добро представяне на властта. Съгласни ли сте първо с това? И, или просто има един процес, в който неизбежно. Тази власт ще си остане на власт в много дълго време. Ами, безспорно изглежда като че ли скандалите от изминалата година, свързани с управлението в лицето на Герпи и коалиционното мнозинство. А, не са се отразили по никакъв начин на кондицията на, на партията на местно ниво. Разбира се, видяхме поредица от балотажи, които бяха опит да се обърне тази тенденция, което все пак до някъде показа, че има спад в доверието на, на гражданите. Особено, видимо, това беше в София. Ние имаме балотаж за първи път от последните 15 години в общи линии в София. А в този смисъл, очевидно, а, има нещо, което ние отдавна прогнозираме. И това е, че по от повърхността на стабилността и на спокойствието. Всъщност, българското общество има все по-нарастващо желание за промяна, все повече нарастващо желание за това да се намери нов модел на правене на политика, който да отговори на, на очакванията на гражданите. А, за съжаление, обаче, този модел към този момент няма лице, няма канализиране, няма разказ альтернативен, който да може да привлече избиратели на, на своя страна и в този смисъл да, да спечели победа в местата, в които ние видяхме все пак да се стига до балотаж. Като цяло обаче представенето на Герб а, е със сигурност много по-добро, отколкото човек би предположил, наблюдавайки националните тенденции. И а, въпреки това, а, те тръгнаха от много висок старт. Али? Това да, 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 да управляваш всички областни градове а, беше трудна задача за изпълнение. А, разбира се, някои си припишат това, че са победили в, едно или в един или друг областен град а, на тенденция за спад в доверието на да ГЕРБ. Аз не мисля, че трябва да отиваме чак толкова далеч. Според мен все още а, кондицията им е а, много по-добра, отколкото на всички останали политически сили. Да, включително и в общинските съвети на се запазват а, водещата позиция, така да се каже. Безспорно е това. Друг въпрос е дали това се дължи чисто на... Със сигурност видяхме сблъсък на промяна Статукво на местата, където имаше пълташ. Със сигурност а, с малко победи Статуквото. Друг е дали това се дължи а, изцяло единствено и само на липсата на альтернатива или по-скоро се дължи и на инструментите и на начините, по които всъщност се, а, се, правят, се правят избори в, в България по редица места. Не може Р... да бъде направен генерален избор. Това трябва да се вгледаме в ситуацията случай, по, по случай, случай, може по случай, да коментираме. Разбрахме ли тези 100 000 души, които се появиха изведнъж в ЦИК от, между първи и втори тур в София и в други градове, като в Плевен. Тези неща влияят ли под някакъв начин или някой беше предположил от, отбивал, че всъщност това са, когато има 100 000 души повече в секции, в избирателните списъци, това означава отпечатването на 100 000 повече бюлетини. А... Като резерва. Ми всъщност... А... Има тук друг въпрос. Аз не мога да се произнеса дали това са някакви злоупотреби или не, защото не е и моя работа. А, тук обаче има генерален проблем с начина по който се изготвят списъци, избирателните списъци в България. Има генерален проблем с начина по който ЦИК е, бива конституиран като орган, който трябва да организира изборния процес в България. Всъщност тук са, дълбоките, а, тук са заровени дълбоките причини за а, ситуацията, която ние наблюдавахме. Разбира се, обяснението на ЦИК звучи логично. Разбира се, вероятно това няма да стане основание за касиране на изборите в София. А, иронията в тази ситуация е, че изготвили а, закон, човек, Майя Манолова е всъщност най-големия потърпеш от тази ситуация. А, тук обаче наистина е време да върнем дебата в българското... Има и потенциално негативни ефекти, които са свързани с доверието. Все по- Спадащото доверие на българските граждани в легитимността на, на, на избраните и в доверието в самия изборен процес. Тоест, в, .е. в това, че всъщност а, той е честен и почтен, което е основите на демокрацията, и в това, че всъщност упражнявайки правото си на глас, гражданите все по-малко очакват това да има ефект върху политическата система. Тези, два, тези две трайни тенденции, които ние наблюдаваме от години, се задълбочават все повече и повече с всеки изминали избори, защото всъщност нищо не се променя в начина по който се правят избори в България. Тук е големия проблем. А, всъщност, ако, това са, ако се вгледаме в частичния казус тези 100 000 избиратели, наистина те по-скоро имат отношение към избирателната активност. А, разбира се, тя може да има отношение към разпределението на мандатите в последствие, но всъщност тук могат да повече претенции а, за касиране на изборите могат да имат партиите, които от Общинския съвет, а не толкова Мая Манолова, която всъщност избирателната активност не влияе по никакъв начин на нейния избор. Но, така да. Да, но трябва да се, трябва да се започне големия разговор. Трябва да се започне разговора за това, че ЦИК не може да продължава да бъде политически орган. А, тя не може да бъде конституирана база а какъв на база на. Трябва да бъде граждански орган, ли? Тя трябва да бъде професионален отговор. Трябва да бъде админи... професионална администрация, която да отговаря единствено и само за организирането на избори. Тя в... Само всъщност, че знаем, в администрацията. Айде, може би не на всякъде, но на повечето места администрацията отговаря на и на политическото мнозинство в дадения момент. Разбира се, но тогава отговорността е много ясна и много видима. В смисъл, вие като криминализирате всички нарушения свързани с изборния процес и го вмените на една професионална администрация, много по-голяма е заплахата от това да лежи в затвора, отколкото от това някой да, да ти политически към... в този смисъл. Централ, да. Сега ЦИК се крие зад вземането на политически решения с мнозинство, а не съобразявайки ги всъщност с изборния кодекс. Също а... така, самата тя Признава, а, как да кажа, неспособността си да влияе върху различни процеси. Тя не може да направи нищо по отношение на забранени практики, като, например, агитирането в дина на изборния процес. Видяхме, че не можа да направи нищо свързано с публикуването на данни. Хората предпочитаха просто да си платят глобите. Сама признава, че не може да направи нищо по отношение на Фейсбук и на социалните мрежи, защото са извън нейния контрол. А, в този смисъл е хубаво да помислим дали не трябва да се промени и този тип законодателство, който откровенно вече е от живелица и по-скоро влияе върху състезанието и върху интензивността на състезанието, а не върху манипулацията на, на избирателите. Да, между другото, това е много интересна тема, за, специално за Цик и начина по който това трябва да бъде променено като институция. Абсолютно споделям това, това мнение. Ако се върнем обаче сега на конкретика, защото споменахме за конкретиката, доброто представяне на, на Герба в национален мащаб обаче показа на места как това добро представяне беше. Така да се каже на, на ръба, както примерно в София, защото на втори тур, с 20 000 гласа, новият избран Кмет е а, избран с под 50% от а, гласувалите. Това какво показва? Че всъщност, а, и всъщност, може би другия въпрос, който, който ми е по-интересен е защо София не се превърна в Истанбул, нали, който всички поставяха и в неделя, а, защо не се получи по същия начин? Ами, няколко причини. Първо е нормално на втори тур избирателната активност да е сравнително по-ниска. Тя е свързана първо с това, че вече хората са упражнили своето право на глас, са избрали Съгласували за политическите сили, които според тях биха ги представлявали. И когато всъщност втората причина, когато на балотажа отиват двама кандидати, които по никакъв начин не са интересни на голяма част от избирателите, а това да се намери извинение да се разходиш до урните само заради гражданския дълг става все по-сложно и по-сложно. Но говорим за под 50% от гласувалите, а не от избирателите. Това е така. А извън избирателната активност, всъщност имаме и другия проблем. Разликата между двата кандидати е свързана с. Се измерима, тя е почти идентична всъщност. С хората, които са гласували за никой от посочените. Откъдето идва това под 50%. 50 да. И това е всъщност атестация за, за, за състезанието, на което, ние, на което ние бяхме свидетели през последния месец. Състезание, в което като че ли беше лишено от, от жило. състезание, което беше лишено от а, истински сблъсък на визии за управлението на София, на моделите за управление. Всички говореха срещу модела на управление на ГЕРБ, но никой не даде альтернативен разказ за това как изглежда следващото управление. Всички се фиксираха в неща, на, които, на, на терена, на който Йордан до е много по-добра от тях, защото реално ги е правила. И фиксираме се върху териториално устройство, фиксираме се върху Витуша, фиксирахме се върху начина по който се строят улиците. Нали? Никой не говореше всъщност за същината на проблемите. Или поне аз не видях нито един кандидат, който да излезе с една практика и доказателство за това, че модела на управление на София е сбъркан. И Ангро, тук всъщност малко очевидно не е достатъчно, за да може да привлече някакво внимание. Основните кандидати не играха на това поле. В този смисъл, а, липсата на, на този альтернативен раз, разказ за София не позволи и намирането на общ кандидат, който да олицетвори този нов модел. Разбира се, ние станахме свидетели на сблъсъци, ама това трябва ли да е партиен кандидат, ама всъщност трябваше ли да обединим демократичната България с а, Борис с Бонев, и... А, и... спаси София, ама не трябваше ли, ама той е граждански кандидат ли, ама не е ли? Ама той всъщност, ли иска ли го изобщо или не? Той искаше ли го изобщо или въпреки че нали, стана като че ли ясно, че го искал в началото. А, въпросът е, че за пореден път ста, се вкарахме в разговора за това, кое, кое е по истинския представител, вместо разказа за това как изглежда альтернативния модел на управление на София. И как да бъде постигнат. И той как се олицетворява от съответния кандидат. Това не достигна в София, за да, за да всъщност да бъде променен модела. Защото видяхме, че има огромен потенциал. А, Борис Бонев събра гласовете на огромна част от населението в София, които не харесва начина по който се управлява София. А, той събра гласовете чрез конкретни неща, които е правил през годините. За София. Нали? Спаси, София е една от малкото неформални граждански мрежи, автентични дори граждански мрежи, които също се занимават с управлението на София. А този разказ трябваше да започне някъде началото на годината. А ние наблюдавахме всъщност да. огромен вакуум от времево пространство, в което а, безобразията, на които станахме свидетели, останаха без альтернатива, без човек, който да изрази а, различния начин, по който можеха да бъдат направени тези неща. Тук всъщност е истинския проблем. В този смисъл резултата в София не може да бъде Будапешта, той не може да бъде разказ за това, че ние правим напредък, защото напротив, ние не правим напредък. А, мнозинството в следващия общински съвет повече или по-малко ще принадлежи на ГЕРБ. Отново, колкото и да има индивидуални промени в управленския екип на Роданка Фандакова, основата е същата. А малкото хора, които влязоха като нови лица, е неясно към този момент дали ще успеят да променят каквото и да е в съществуващия модел на управление в София. Но по-важното не е ясно те дали няма да станат част от същия модел на управление както видяхме голяма част от реформаторския блок да както стане в предишния мандат. Не го виждали с дежавю, защото наистина. Герб винаги са се оказвали безкрайно добри в точно този тип игра. Привличането около една или друга малка закачка, една или друга малка политика на конкретни хора които за... Те може би с чисто сърце влизат в това да преследват политиката. Аз съм говорил с тях и знам, че те са убедени, че по този начин единствено успяват да си прокарват техните идеи, в които вярват и които сами по себе си са добри. Чудесно! Но това легитимира модела. И разказа за това, а всъщност ние правим различен тип политика, става все по-нелегитимен и все по-нелегитимен в очите на гражданите. И в този смисъл правене на същото, няма да произведе различен а, резултат. Тук разказа е за смяна на системата, защото знаем, че една и съща система с различни хора произвежда един и същи резултат, неизменно. Безпорът. И липсата на тази альтернатива е това, което към този момент осигурява победата на ГЕР по места, преди всичко. Да, а... понеже говорихме и за гласове, аз сега да покажа от тази, от тази сутрин по БИТИВИ един много интересен репортаж, в който се показа как са гласували а, ромските секции в София? А, това е интересно само по себе си, не защото тенденцията е безспорна, а, а защото а, отново се опитваме да оправдаваме загубата с а, това, видите ли кои, за, кого гласували. Ето, примерно сега с тези снимки виждаме, нали, ромските секции гласували за Фандако с 85%. Само, че това ли е причината за загубата или просто защото... Тук потенциално има два проблема. Те са отделни един от друг. А, първия проблем е всъщност мисленето от страна на българските политически партии, че имат някакви крепостни гласоподаватели че те имат някакъв ясен профил на гласоподавателя, който неизменно ще гласува за тях, те без значение какво му причиняват. Ай, просто заради липсата на альтернатива или заради някакви други връзки. А, този тип изграждане на стереотипи всъщност блокира правенето на политика в България, защото партиите отказват трайно да се отворят към хора, които просто биха искали да подкрепят един смислен модел на управление. Вместо това започват да говорят на себе си, и се самозатварят, и стават все по-малки общности, и по-малки общности, които отказват да видят реалността. А, тоест, нали, самото, самата предпоставка, че а, ромските секции не могат да изберат и Роданка Фандъкова и е така от чисто сърце, вече е потенциален проблем. Втория проблем обаче, който е много по-голям, с което аз не казвам, че те са го направили от чисто сърце, нали да... да, -да. да, да. А потенциалният втори проблем обаче е, че всъщност ние нямаме свидетелство и доказателство за подобен практики. А на тези избори всъщност, почти навсякъде по места, ние видяхме опит да се оправдаят загубите с купени гласове. с организиран вод и с корпоративен вод. А, без нито един човек да извади истински смислени доказателства по тази тема а в този смисъл влизайки в тази игра всеки един от кандидатите които правят подобно нещо а диск, дискредитира все повече и повече избирателния процес в България и дискредитира все повече и повече правенето на политика с което всъщност оказва освен лоша шега на цялата политическа система и на себе си, защото в следващия етап той ще бъде част от този елит, който хората не харесват, защото са участвали в този тип корпоративни практики. Тоест, аз призовавам всички кандидати и всички политици да бъдат много внимателни, когато ползват такъв тип оправдание. Да, има изследвания, които показват, че има корпоративен, организиран и а, купен вълв в България. Да, аз мога да изброя хиляди практики на злоупотреби с изборния процес и с начина по който се организират гласове в България. А, и въпреки това, когато ти... А, казваш, че загубата ти се дължи на това, без да извадиш доказателства свързани с подобен тип практики, всъщност ти а, дискредитираш цялостния процес и легитимността на всичко, което се е случило в рамките на този изборен процес. И това е в много по-голяма степен вредно, отколкото корпоративният е купен вод който по някакви оценки не, никога не минава повече от 10% в правенето на избори. И имаме и другото доказателство, за да продължа с същата посока, защото съм съгласен. Другото доказателство е, че всъщност когато има правилен кандидат, той успява да накара тези, които не гласуват, да гласуват и съответно всичко е възможно. Стига процеса по изграждане на альтернативата да е достатъчно автентичен и хората да, да му повярват. Разбира се, ние видяхме обрати. Видяхме обрати в Благоевград, видяхме обрат в Ямбол, в който, нали, всъщност, абсолютно непознат кандидат успя да спечели. А видяхме множество в Шумен, разликата е изключително малка. А, в този смисъл наистина е много по-смислено да се инвестира в а, това да се направи състезанието интересно, да се направи разговорът интересен, да се убедят българските граждани, че всъщност има причината да излязат и да гласуват, извън техните партийни лоялности. А вместо да се. Търсят извинения, вместо да се, а, да се обяснява как ние напредваме с бавни стъпки и това, което сме постигнали е фундаментално. Хората искат да видят а, кандидати, които имат истинско желание да спечелят. Те искат да са част от един печеливш отбор един смислен разказ за това как изглежда политиката в България, не от оправдания, от извинения, нещо, което наблюдаваме все повече и повече като част от българската политика. Втората част от решението всъщност е свързано с един смислен дебат за това как изглежда промените в избирателния процес в България. Накъв. Извън промяната на, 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 ЦИК, извън конституирането на СИКовете, които са по същия начин политически органи. На всяка партия има квота в секционните избирателни комисии. Хора, които и аз са правили избори преди това, Яне. А хора, които бъркат протоколите чисто от незнание и от липса на опит. Хора, които вътре в самата комисия обаче се противопоставят по политически принцип, а не на база на това спазват ли се правилата. А извън това от години се говори за изваждане на броенето от секционните избирателни комисии. На Общи центрове в региона. Общи преброителни центрове. Нещо, което Мая Манолова отхвърли, извади от изборния кодекс. Между другото, те съществуваха. Имаше няколко а, принципни такива места, в които да се тества как работи това. И тя ги а, извади от избирателния кодекс. И в момента нали, резултатите са видими. Въпросът е, в, а, че като ги вкарваш в преброителни центрове, правиш много по-малко вероятно. А, организиран и контролиран вод да може да бъде преброен, защото тогава няма как да бъдат сравнени резултатите по секции. Резултатите или, има хиляди неща. гражданите, така е, да. да. А, вместо това си говорим за а, мажоритарна или пропорционална избирателна система, като панацеята на българската, на българската демокрация. Говорим за машинно гласуване, нещо, в което нали, на фона на начина, по който се злоупотребява с избори, а, е откровенно а, притеснително а, от Съвременна гледна точка. Говорим за хиляди други решения, които може да изглеждат популярни на избирателите, но няма да доведат до смислена промяна в избирателния процес. Време е да се извадят избирателните списъци от ГРАО, които всеки път се борят истински с това да, да решат как изглежда списъка. А, просто защото ли не е тяхна функция. Да се прави това нещо и да се вкарат в ЦИК през активна регистрация, да бъдат изчистени от мъртвите души, така наречени. А, нали, в смисъл има хиляди много по-прости и много по-смислени решения, които могат да доведат до много по-качествени промени в избирателния процес и осигуряването много по-честни състезание, много по-честни по избори в България. По-честно състезание стига, обаче, и съответно, съответните политически сили да са достатъчно така, да, да изграждат някакво лице на альтернативата, а, тъй като приключваме последно, може би то се връщаме на малко назад, но а, понеже ми е интересно, на мен нали, в някаква степен съм свързан с тази а, демократична дясна общност, а, какво те е нужно, за да си надмогне егото а, и да, да изгради някаква много по-истинска альтернатива? Да си оставя за егото на заден план или пък това е вечна орисия на, на кобратовите синове, което тегне ведът. <сък> ами дъл. въображение им липсва, според мен. И малко смелост. А... Това, което наблюдавам аз да се случва в демократичната общност, а, като партиите, които я съставляват в момента, е всъщност а, а, страх от това да не загубят каквото са постигнали като че ли то е някакво фундаментално. Процесите, които ние ставаме свидетели в демократичната общност, са е неизменно едни и същи. Значи, като видите всеки опит за обединение на десницата от 2005 година до сега, той попада в един и същи коловоз неизменно и той води до един и същи резултат неизменно. И вместо това ние наблюдаваме повече от същото. Ето този разговор за това как изглежда кандидата за София стана заложник на разговора как изглежда подредбата на листата за европейските избори. Ма кой ще я води, ма кой няма да я води, ма коя партия има повече влияние в рамките на Демократична България, коя има по-малко влияние и кой заслужава най-истински да представлява българската десница в Европейския парламент. А вместо разговора да бъде как изглежда новия модел на управление на София и кой е олицетворението на този модел. А, трябва да се използват. Всъщност наистина трябва да, да партийната лоялност да бъде, да бъде оставена на заден план тук. Разбира се, за добро или за лошо партиите са начина по който а, може се да се участва в а, демократичния процес и в изборите по принцип. Но разговора минава за това, как да се даде смислена альтернатива на гласоподавателите, а не как да се привлекат гласоподаватели към съществуващи политически партии. Това, според мен, липсва в разговора, който наблюдаваме в момента. И докато това обединението е заложник на партийното строителство около демократична България, ние няма да видим различен резултат. Добре. Благодаря за, за, за тези коментари и за този прочит. Наистина, много неща казахме, специално за избирателната система. Това е много важно и надявам се и това, което в край казахме, също да бъде така чуто от повече хора. Благодаря. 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 Ще се виждаме е. отново. Продължаваме с следващата ни тема.